Айде, ела. Ела, Лори. Айде, Лори. Къци. Виж как те вика там нещо, светни. Светни там. Ето, мама е тук. Айде да отиваме. Виж. Ето е мама тук. Виж какво има, каква е изненада. Мама и какво? Не, светни, ако обичаш. Ама светни там лампичката, де. Виж как мига тук лампичките. Мига. Вон. Светна, угаси и нищо не стана. Ето. Виж какво е това, виж, Лори. Виж. Ами тук какво имаме? Бъди светни, татко, нали ги знаеш къде? Кажи елхичка. Голяма елхичка. Татко, светни лампичките, ако обичаш. Кои лампички? Ами отдолу. Не там, няма да ги угасиш, те се виждат. Ти казаха да я загасиш и да светнеш. Да, само да, елхичка. Кое е чай? Ти го спря предишния път, тъй че... Айде, добре, аз ще светна. Шапе. Няма нищо. Готово, браво, не. Кой пръцка? Я да видя. От изненада да направим. Елхичка. Виж, светли. Виж тук кликни. Виж, е тук. Картичка. Виж светлинката. Виж светлинка. Свети. Виж там. Мига. Има седмика. Мазинника. Да, Коледа идва, да. Дядо Коледа ще идва. Мига, да. И тази лампичка също мига. Коледа ще дойде да ти даде кончи. Искаш ли кончи? Ами дядо Коледа ще дойде да ти вечерта да ти даде кончи. Ние не сме поръчвали кончи. Какво е? Не знам, майка ти нещо друго му каза. Как е крава кончи? Те, не знам. Защото искаха rocking horse. Седник в кака. Нека да пипни, не дей, остави я само. Само ги казвай, тати само се пипа. Точно така, пипат се. Няма остави я, не се дърпат само, татко. Пипат се само. Сега пикни това. Пикни памук. Меко. Сега пикни еластик. Тук. Пикни това. Остави я сама, да, остави я сама. Само я върди да го така. Така пикни и така. Няо! Чакай, мога ли да извада на пипни манинко? После се научи да ги вади. Само е пипни. Пипни. Няма нищо да ти направи. Красивеньката светлинка. Красивеньката. Тук. Ето тук ще светли. Светли! Искаш ли да видим тези светлинки? Татко не дей, не. Тя после, след малко тя ще иска да ги пипа. Неко, пипни тази топчица. Искаш ли да пипнеш? Ще изтървем, татко, остави я. Ти ми пингвинчето. Пипни. Е това, Неко. Първи. Няма нищо. Ще има ляко, татинка. Искаш да отидем при мама да се изакаме? Мама. Добре. Виж колко е красиво. Ама да отидем тук отпред. Виж, ето баба. Ама да седнеш пика. Оп! Гледам. Гледаш и четеш, точно така. Знаеш, че след малко ще почне да мириш. Я да видим как да ти прочете някои от тези картички, да ти помогне. Виж как да ти помогне да покаже нещо. Оле, виж. Нека една тя да държи ти и чети другата. Искам аз да ти прочита тази. Остави това. Оле, остави. Ивон, остави каквото искаш да прави, бе, татинка. Тази ще трябва после да ги Аз ще ти ги оправя, ако трябва. Точно по същия начин трябва
Пипата е. И ти Виж сам какво е станало по главата, като е мандръска на сестра ти. Пипам. Пипам. Да, можеш да пипаш, татко, но само се пипат. Точно така, пипаш. Да, не се дърпа, само се пипа. Браво с моето момиче. Боцка ли или какво? Гадиличка? Будка. Не боцка, татко, гадиличка. Гъди, гъди. Да, точно така. Виж как гледа, да. Тя ги гледа и ги хареса. Знаеш кой направи тази охичка? Кака. Кака сама я направи почти. Виж колко хубаво се стара и ги оправя.